Високата влага и последвалото повишение на температурите създават сериозни предпоставки за появата на болести и неприятели по овощните, зърненожитните и зеленчуковите култури. Поражение при ябълките нанася стропясването, плодовият червей и някои видове лисни въшки. Те нападат младите връхни леторасти и спират растежа, а това ще затрудни формирането на добри скелетни клони през следващата година. Друго поражение оказва и брашнестата мана, която оставя плодчетата дремни. Същото е положението и при плододаващите. Там също спира растежа и намалява плододаващите пъпки за следващата година. Освен брашнестата мана, изключително благоприятни условия за лисните въшки. Ето това е една много опасна лисна въшка по младите овощни и старите овощни дървета. Червеногалова ябълкова лисна въшка, която деформира, също стопира леторастите. Тези леторасти няма да нараснат повече за следващата година и няма да могат да се формират от младите дръвчета скелетни клони. Друга опасна въшка е ябълково-живовляковата. Тези листа са пълни с въшка, ето ги. Виждате колко дребнички са останали плодовете. Освен това, тази въшка пренася и много вирусни болести, така че е един изключително опасен неприятел. Борбата срещу лисните въшки, специалистите в овощните насаждения знаят, че се използват системни или проникващи препарати, които могат да регулират популацията на тази въшка. Независимо от това, че тези въшки след време ще напуснат ябълката, ще отидат при други гостоприемници, повредата от тях остават. Тези плодове до края на вегетацията остават с тези размери. При сливата се наблюдава и прашестата лисна въшка, която създава колонии по клоните на овошката. Лисната въшка пренаси друга болест – шарката. Нуката обаче е създала сортове, които са устойчиви на този икономически важен неприятел. През пролетта овошки като сливата бяха засегнати от кафяво гниене. Агрономите съветват земеделските стопани под мястото на изсъхването да изрежат 5-6 см. Растително-защитните пръскания ще ограничат разпространението на патогена през следващата година. Друга болест при сливата са червените лисни петна. При прасковата се наблюдават две повреди – къдравост и зелена лисна въшка. Ето ги ларвите, виждате ги вътре, които са завили листенцата към долната повърхност на листата, стопират развитието. Тази въшка и тази болест са изключително опасни за младите насъждения. Всички тези повредени листа и от въшката, и от болестта ще окапат. При черешата е важно да се работи срещу бактериалната съчмянка и лисните въшки. В по-топлите райони на страната започна борбата срещу черешовата муха, но ето вижте сега в този Софийски район, където също има черешови насъждения. Това е най-подходящия момент, ето тази фенофаза от развитието, за борба срещу черешовата муха. При орехите се забелязва появата на ериофиден акар, който уврежда младите леторасти. Срещу него трябва да се използват не инсектициди, а акарициди, сериозно засегнати от влажната и хладна пролет с зърненожитните култури. При тях се създават предпоставки за появата на брашнеста мана, ръжда и фузариуми. По същото време ще се вече житната дървеница в някои райони започва да снася яйцата си и трябва да се следи излюпването на ларвите. Изключително важно е да се следи, когато ларвите станат в трета възраст, защото тогава зърната са в млечна зрелост, те правят много сериозни обождания, а всички специалисти знаят, че прага на вредност от тази житна дървеница, те са три вида, австрийска, маврска и вредна житна дървеница, прага на вредност е 2 възрастни на квадратен метър и 2 ларви по време на изкласяване в фенофаза млечна зрелост. При зеленчуковите култури се извършва масовият летеж на лисните въшки. За земеделските стопани е важно да знаят, че появата на плътна колония от тях по пипера, пътладжаните и зелето не е най-сериозният признак за проблема. Дори една въшка, която носи вируса, може да го предаде на доматеното или пиперовото растение. Проблемите при лозата. Там пък изключително нещата са още по-сериозни. Идеални условия за мана, задържаше дълго време се задържа водна капка, повече от 8 часа. Зооспорите покълват и сега е момента да се използват системни фунгициди за опазване на лозата от маната. Същото важи и за уидиума. Вече изресяха, почват да цъфтат лозите, там трябва да се внимава много с уиди. През юни, юли и август е необходимо да се извършват активни растително-защитни мероприятия. Агрономите съветват в районите с паднали градушки фермерите да използват мед съдържащи препарати, защото предпазват от болести.